Знаеш ли кои са 7-те фолклорни области на България? Това не е просто видео. Това е пътуване към корените ти. Готов ли си? Добруджанска фолклорна област. Земя на златни полета и свободен дух. Древни войни и легенди, които никога не умират. Тук конят галопира с гордост през долините, носейки духа на нашите предци. Шопска фолклорна област. Сърцето на България, където традицията среща неподправения хумор и непримирим дух. Тук лисицата танцува сред кълдъръмените улици. Пиринска фолклорна област. Планина на мистерии и неподправена сила, където скалите пазят древни тайни. Тук балканският рис крачи величествено, самотен пазител на гордите върхове. В очите му се отразява дивата красота на планината и свободата, която никой не може да окове. Родопска фолклорна област. Планината, където всяка мелодия носи история, а всяка стъпка е свързана с душата на земята. Северняшка фолклорна област. Земя на жилави хора и неспирни хора, където еленът лопатар стои гордо, водейки с сила и увереност. Странджанска фолклорна област. Мистична и древна, където горите пазят тайните на вековни ритуали. Тук бухалът бди над свещените огньове. Радвам се, че това видео събуди в теб гордостта да си българин. Моля те, помогни ми да остана мотивиран и създавам още видеа. Просто един лайк от теб е повече от подкрепа.